скитно, спретнато, потънало в зеленина с аромат на рози и живителна сила. Карлово. Приближиш ли се към него, усещаш как Балкана разтваря гърди и разстила широката си мантия върху плещите на града. Тук, в центъра на този китен възрожденски град, е разположен сякаш от векове семейният хотел Ханът. Истинско предизвикателство е да се потопиш в неповторимата атмосфера на туристически комплекс Ханът. Възползвайте се от гостоприемството на това великолепно място, включващо хотел, ресторант, коктейл-бар, магазини и офиси за услуги. Хотелът предлага кокетен лукс, дискретност и настаняване в 2 апартамента и 10 двойни стаи. Всяка от тях пресъздава възрожденска атмосфера, пречупена в съвременни форми и стил. Насладете се на този стилен комплекс с дълбоко традиционни ценности, индивидуално внимание и приветливост към гостите. Като паметник на културата, комплексът е умело съчетание на уникална архитектура, традиция и съвременност. Чердаците откриват приказна гледка към планината, а градината в двора дава неповторимата възможност да отпочивате сред цветя, зеленина и водни пръски. Заповядайте в комплекс Ханът, град Карлово. Очакваме ви!